истината и лъжата. Как може да не следеш ти? Всичко сме тук, чакаме те. Не, ми разбирам, ама си промених решението. Няма, ама идвам да те взема аз лично. Няма да хода никъде. Слушай ме, Христинче. Христинче, слушай ме. Ще стане много голям. Слушай ме, аз не съм предател. Правя го за твое добро. Не ме предавай ти. Никой, който ти обещава, само аз съм ти обещал. Никой нищо не ми обещавал и на никой нищо не съм взимал. Ти много добре го знаеш. Няма да отида никъде. Тогава ти подай му обаче напускаш на Народното събрание. Ще отдаваш, ще ти пратя хора и ще ти я направят молбата на както пише по книгите. Къде трябва да подам тази молба? Ще ти кажа къде да подаш. Щом не искаш да подкрепиш, значи си предател. Не ми. Как може такова нещо ти се разбеше вкъщи и слуша всичко? Това да не ти е някой друг, това е премиера. Разбирам те, ама... Аз ПП не мога да стана никога, Радостине. Ма няма да станеме ПП, бе, човек! Не. Няма да ставаме ПП, бе! Ние няма да ги подкрепяме даже, бе! Слушай ме, бе! Ние няма да ги подкрепяме, бе! Те имат от друга да подкрепа, но за да ви запазя, да останеш депутат, иначе се връщам в парламент и ти оставаш никъде. И никога няма да си никъде. Еми... Аз искам да те запазя тебе. Пътувам към тебе. Не, няма да дойда. Не оплашиха ли те? Какво стана? Никой ма... Бе, кой да ме оплаши мене, като никой не ме знае как се казвам? Няма кой да ме плаши, просто си помислих и по-добре. Може си хода и така. За тебе не е по-добре. Не е по-добре. Сета, нали знаеш, че аз никога не съм робувала нито за постове, ти най-добре го знаеш. Нищо не съм искала, аз съм работила за една кауза, тръгнала съм за една партия и това ми е било за мене. Не съм си в нас. Това ти е решението? Да. Тогава искам утре ще дойдат хора при тебе да си подадеш му база на пускане на Народното събрание. Добре. И ще видиш, че ще го направиш. Еми хубаво, сега ти ме па заплашваш.